Здравейте, здравейте, приятели! Как сте? Добре ли сте? Аз съм Габриел, момче на Хубав на света, за хора, които не ми познавам. И за хора, които са нови в моят канал, добре дошли в канал на Хубав на света. Не забравяйте, моля, моля ви, не забравяйте. Абонирайте, споделите видео, даде лайк. Аз знам, че имам много хора, които само гледат, не се абонират. Моля ви, абонирайте се и споделите. Хайде да имам вече 10 000 абонат, нещо такова. И защото аз имам много изненада в този канал, но искам вие да се абонирайте. И днес ще реагирам една песен, нова. Мисля, изследи две дни, не знам. И е за две жени. Много красива жени. Аз вече реагира една песен. Да, една песен от тях. И говорим за Влади Алекса. Те са близнаци. Аз реагира една песен, се казва Нямаш право. На тази песен аз нямах право, не знам за какво. Нямаш право, щом да пипа, забранено е. Сега ще видим, ако на тази песен аз имам право да пипа. Не знам къде. Те още не ми обясни къде аз трябва да пипа. Но новата песен искам много да слушам. Аз знам, че те пеят много добре. И много искам да слушам. И ще опитвам също да разбирам за текста, за песен, за да мога да знам за какво те пеят. И кажете с мен, play. Так, не разбра. На всички, какво? Те слушат по-добре. С тебе да се махаме на саме. Ръчички, хей и две. Те слушат по-добре. С тебе да се махаме на саме. Не мога да разбира какво те пеят. Защото те каза на всички. Това, което те каза, после аз не разбирам много добре, не знам какво, но ще слушам. Много хора има тук, и ти не иска да сме тук. Какво? Ти не иска да сме тук. Аз разбирам само това, не знам какво ти иска да кажа. И твоята е душа на бук. Да се махаме, да бягаме на ван. Това, да се махне, да бяга, това знам. Но какво те иска да кажа? Не разбирам. Но песен много хубав. Мисля, вайб е много добре. Много ме харесва. Но искам да опитвам да обърна внимание за какво те пеят. Да. Ние нямаме вина. Ти си мислиш, че съм тя. Питай своите очи. Чакай, те са четирима. Чакай. Има... Чакай. Мисля, тези две жени, които аз вече видях в TikTok. Аз следам само четири човека в TikTok, но мисля, вече видях тази другата жена, която са бича знаят нещо такова. С тебе да се махаме на саме. Ячички, хей ги де. Те не слушат по-добре. С тебе да се махаме на саме. Не мога да ти чуя приказката. С хубав край звучи. Не мога да те погледна. Даже всички гледат ни.
маската, с хубав край звучи. Не мога да те целувам на страме. Само да кажа на есен. Те са много красиви. Да, приятели, това беше песня на Алекса и Влади и как... Забравя, чакай, как се казва песен? Хей, Рачиски. Да, приятели, това беше песен на Алекса и Влади. Аз не казах как се казва песен, преди трябва да кажа. Но песен се казва Хей, Рачиски. Хей, Рачиски. Какво означава? Рачишки. Не знам това, ако аз произнация добре, но просто искам вие да ми каза какво означава това. И мисля, да, песен вайб е много добре. Аз просто исках да обърна внимание на теста, но има много неща, които... Не, че аз не разбрах, но просто има нещо, което не се чуя. Има думи, които не се чуя добре. Аз не мога да разбера какво тя иска да кажа. Да, но има също други думи, които аз разбрах, но когато е така, когато разбираш малко, не разбираш всички, няма как да виждаш смисъл на нещата. Затова не можа да обърка внимание. Да разбрах. Затова не мога да кажа точно какво те пеят. Да, но вайбе добре. И видеото също добре. И мисля, да, става добре. Да, песен е добре. И мисля, за днес е всичко, няма много неща да коментира. И не забравяйте, абонирайте се. Да, трябва да се абонирате, следвай ме в Инстаграм и благодаря за всичко. Чао!